ясно ADC, това е отвратително. Чакай, какво? Ти рече ADC, бе. Виж му мастерито. Чето е перфектно комбото. Да. ADC. Какви ти си смешници да шиги? Рекнем, нали кичара? О, толкова са ми изгорени ръцете, са не. Ами аз ако убия Early Game, Фиора нищо не е Фиора. О, хая, Иван. И така че Бейби си топ. Did you miss me? Добре, капнал съм го на 80 и в момента ми е... Капни го на 120. Той ги блайна. Това е чудесно. Вау. Вау. Флашно оцеля. БГ бе меча. Човек изглежда уникално, what the fuck? Аз още не знам кой. FPS го кара. Емо на максимални графики да играеш. Да. Аз никога не съм играл на максимални графики, още не и няма и да мога си играм. Готино ли изглежда? Аз съм на максимални графики, стримвам и съм на 120 FPS. Умрете. Аз съм си го кейпнал, тъй че... Ще ви колкото си скапам. Какво се кефех преди, че поне емката знае болката ми. Emke knows my pain. Feel my Вече pain. Иване, идвай тук, че ще ти открадна ферма по кук, скапам. Човек изглежда уникално, аз сега сигурно постоянно ще умирам, защото се кръв колко. Лък, как го мислях? Изпусна ли го? Да. Иван, плиз. Чакай, АД Blitzcrank? Ще имат АД Blitzcrank и те ще се проведат. Айван, лай! Как ще ме хванете? Фиора флаш, не Фиора, да, Галерия флаш. They cancer his flash. О, хайкиче! Айван, you suck. И все пак не игра всеки ден. Айван, ти little bitch. Абе, що е кой не иди сега? Shut the fuck up, защото мога. Няма флаш на Рикичар. Чарата в разговора бе. Опа, фермоска. Бре, това как не удари? Гледай по гриди. Може ли да убия вече? Ай, те са с Ignite. Майчо, нали знаеш, че можех да хилна? Да, знам, че можеш. Си го Не. Ти фарми а получи тази игра? Вот. Това не е. Еми, По-флашен. що флашна? Той емката ги е преценил. Бе, Иване, какво правиш там? Взимам килове очевидно. Симеон Чуфи. Супер много ме тригърна. Някакво малко така ми е. Здраве. Dankeschön. Now. Иване, Да такъв мечо. piece of shit. Така телепортна. Стънвай ги там, какво само вече. Unidade tá subindo. Now. Assim. Какво не Много мечо мирнах? много си добър. Какво не мирнах? That was very nice Не indeed. се занимай. Да, видя ли колко нагло играе? Просто
билдвам армори. Ленето имахме един Рамос джунгър. Да, колко. Хем, Точно флашна, бе. да виждам. Ти нямаше да го убиеш. Няма си. Аз много смотано скочих на кола, обаче. Да, видях. Някакво гледам Иванчо и така се скача в обедната посока. Аз имам хил и флаш, имам всичко всеки. Предполагам, то кой ще хилне. Бълък. Няма начин. Значи от тебе искам само да ги стънна. Идвам. Добре. Флаш. Алкоголито бух звук бе. Чего? Не, спряй му, отел ма беше. Мен ме радва как Иреля, като си пусне на Q ми взима 400 кръв. Тя комърсва него. Това е супер бротно. Не, тя има шин, какво очакваш? А то Q-то като атака ли се изключи? Да, он хитъв. Там... Какво се води? Ти за това му и билднеш хида и пари и се едно те бие с бейската. Той е моето кръв. Борбата на кенсерите. Ясо, Стоп. Тя няма телепорт, да, май му да си знаеш. Ясо липсва от мидъл, тъй че май. Бягай. Evan, did you heal for me? Не, за себе си. Окей. И сега Ясо може... Не, няма. Он е ред. Он е ред бъл. Кичето няма лоу. Браво, мече, он много си добър. Аз обаче ще трябва да се петя. Но съм жив, нали бе? Както си билдваме, прави бе. Ти е реалия ли? Ще билдне Блейд. Мото рекалираш ли? Да, явно. Това принципно не е много ферка, но... Мечо, use slow poke. Ще репрекна букву. Днес оцелях. То Ясо между другото можеше да ти блокне това. Стъна. Да, какво точно, като няма стена? Аз казвам, че не е стъна. Ренгър. Фиора Имат флаш. ли? Айрелия, защо казвам Фиора? Също толкова. Искам. Айде, добием Ренгър. Как ще стане? Не го стрелна. Не, няма телепорт. Много бързо ми пада маната с този. Не мога, лазер от техния любов. Аз си отивам на лейн. Не бе, мани са, си фермия тук. Айде да ги обърнем. Човечите май искат да имат на мен. Няма флаш, да знаеш. Айде, дай. What the fuck? Още бук дари. Махайте се и я съм мисъл. Няма мана, мечо, няма мана, бе, мечо. Мираш. Ренгър няма флаш. Исках просто да ултна... Тук, мечо. Фиората, той ще е... Найс бе. А той хайдва също телове.
Троло, но виж какви са им чемпиони. А знаеш, ако се фидне, какво става? Аде, Блицканг, човек, ще ни съсипе. Айде да пушим топ лейна. Аз ти говоря за Ясуя и Рели и Ренко. О, не, айде да пушим топ лейна. Това право. Аз съм искал. Няма мана, това. Беги, беги. Само теб ще скочи. Иване, какво беше това? What? Как ми наби толкова ден? Да, ми е... Да. Искам да видя като се бил на танк, какво ще ги правиш. Дали ще мога да ги изнасям през едно. Няма, не може. Чакам любовчик и тя. Иван идва да ган. СС топ. А? Да ми свърши маната, иначе можеш да го през. Човек, то Ти тип... трябваше да го буташ. Дай да го буташ. Видя ли Иване, тролите каква е разликата? Ти просто можеш да си пуснеш ето с птицата. Да бе, знам. Аз си го поискам. Добре, тогава защо да не го бутам? Ми трябваше да знам, за Ренгърда. Аз си мисля. Аз на връщане видях той Алекс Руси заедно с някакъв друг ретар над негов приятел. Между другото има много такива ретардните приятели. И през цялото време Що хейтвате? Мисъл, Не го хейтвайте момчето, ако го хейтвате. пуснах няколко Аз не смотани, хейтвам него, хейтвам приятелите. пуснах няколко смотани шеги. И той приятеля му започна да говори как до сега е бил трето палево или нещо такова и как са бил много забавен и през цялото време казваше давай, говори още забавни неща и аз кринчнах много и емо идвам да ти кажа. Искам любов, не искам кан. Стига бе! Не мога го флашна това нещо пак. Get that piece of shit! Няма на къде избяга се. Чао ви става. Да. Това е Рели. Аз ще се пам. Това нещо не ме помага. Това дракон, че да го спал. О, прибери си тия кръгове. Служи Дейзи тук, да не мога да я фруквам. Мечо, зад. Нямам смайт, by the way. Блицканг на колко оцеля? И че, вземи си любов. Так, съм отворен, си плаш. Няма ултимейки, че. Добре, аз пушвам топ, не се... Сигурно, че... Shit, Ренгър. Няколко хотел покемони. Ясно, бе. Идва и Ренгър, май. Вето идва към мене. Всички хейтват тъпата мечка. И че имаш любов тук. Кой блокира и дава, я ли Иван? Иван, какво само ходи да стилва? Той Иван между другото си ползва само за това улта. За какво ми е ултимейт иначе? Не успя то път. Мой, Какво си повярва?
Ама тук що каза Стиви с компютъра приключва. Ти вярвам, че не можеш да биеш демидж на Латинина. Шкарче! Ама аз не... Аз не искам да играя. Дай, бе. Брат, искам да сплитвам бот. Мечо, какво правиш на бот, бе? Леко всички са. Това е релия. Бола страйк. А да ги убием. Ако искате ме изчакайте. What? Той е ангрешен, той е убит. What? What? Какво се случи? Кой използва си ултимейт и не го? Аз си тъпата кичара. Ей го е човека, перенгара. Още пак не мога. Той беше ултнал за... Бързо хръст. Не, имам пред, можеше да скочи, ако не го беше си сигнал. Знаех си, че той енгар ще я прави, човек. Само като им видях ботлейна ми стана ясно. Айде да бутнем едно. Това е Ренга. Да. Точно на ласа. Гледа от мечката. Да, ама колко свърших с нощия балот? 19-2. Какво пак не... Какво дойдоха 4 да ме убият? И аз почти го убих. Добре, айде да оставите да сплитвам бота. Аз предешница да чуя. Нищото. Не, Иване, бе, махай се, бе, човек. Трябва ли да? Лутнах да не умреш, Иване. Искам го запомниш. Пушвайте ми. Не идват от теб. Рифт меч. Да, бе. А! What the hell? Защо не си използваш тъпото с капаната птица, бе? Така не биеш демидж с ултимейта си. Мутни бе, мобе, мутни бе. Човек не може да го играеш този герой. Абе, не можеш ти да го играеш с твой герой, бе. И се избягаш, защото си бълък. Той Иванчо такъв бола. Но ме кефи, аз всеки път някакъв си М като идва с някакво гигантско Аз кил не го и... откритнах, бе. Ужас. Типа отдавна и ръце. Аз бия много. Ще ги го на мен.
Елате, бе, момци. Вие го пеете, аз тук ще ги убия. Какво вие го правите? Не мога го фокусна да го ударят на удар. Що стана? Що година? Ой, си купа бърза тази гарда. Аз имам 500 ясноци. Poor little Yasuo. It was very unfortunate indeed. Само гледам емката умира от тази блицка. По почти те уби. Мече, какво е? Triple kill. Че това е, защото няма хубави видео. Какво ги взех всички? Tryhard is 1 point. Бейте, че ти е слабо. Това ме убива. С луден еко. Коков, ела към мен. Че? Посетително вместо да Това всичко отгоре ми плашва. Wow, Ivan, you're so skillful. Ivan, that was beautiful. Вижте битката на титаните. Сещам кой ще победи. Сега не свърши. Те момчета. Рип. И какво го стилна? Спасихте ли си школа? Аз съм мъртъв. Опа, шит. Мискликнах. Човек не е, и си... Смеш го репортвам. I want a quadra kill. One day. Но това друго. Блум! Але елате да им бутнем трите. Човек, виж им базата. Стига толкова накара ги да страдат. Сега не ги би. Марката казва да те репортне. Какво направих? Real life hacks. Малката скрипвала. Какво им помога с тези кръстоваци? Айде, мам. А колко не разбрах защо? На тях им сложих кръстите. Просто